приятели, днес ще играем кошов клас. Ще разглеждаме малко войни. Да виждате те на входа в момента. Крис Бела иде от най-добрите в нашия клан. Се опита да атакува този, но не успя да го вземе. Така гледам тази така. След той пуска да провери клан Касъл. Излиза Дракон. Той няма как да обида с Дракон толкова бързо. Пуска джиганти лоубрейкъра. Почнаха за подсилване. Ще чупа единия мортир. Има още 8 петлеови зарда, които едва ли ще му стигнат да вземе звездата. Няма го да вземе, няма така. Вземе са най-силни от нашия клан. Бат. С 10 дракона. Не вече. Еднакъв клан също има дракон. Да ще чупета. Да. Чупеха такава и стана един дракон ето от мене. И край. Бяха го на 68%. Още някой, който са взели е... Перфект. Може да го си гледаме. Тук са 24 милиона. Жнеци. Трети левел барберионки. 21 гиганта четвърти левел. 3 лоубрейкъра, 4 лоубрейкъра трети левел. 2 хилърки. Или една. Да, една хилърка. Втори левел. Ето го тук хилърката. Нека да ме много бързо. Няма колко да дадат някакво. Нищо път. И това общо ето атаката. Има някакви други слаби тук. На Джей Му. Ще иска какво атакуват. 16 едната за Масода. Барберен трети левел. Барберен с духа. Нека атакуват. Някой да прави някаква атака, обаче не може да направи нищо. Той само иска би атаката. И това са атаките, общо взето. Мога да ви покажа някои атаки, дето направих. Например, тази. Не успях да го взема, но на мен беше целта да го взема. Виждате, пускам гиганти, замисля. Обикалям цялата база с арчери. Пускам 12 магосника, които убиват дефенза. И ето, чакайте да я пустим отново. Или не ще пускам другата, дето направих. Ето тази атака ме атакуваха. Тук ще ми се прави шар дефенса на втори левел. Той просто пусна мейджовете и те просто минаха и унищожиха базата. Тук все още базата ми се апгрейдваше.
Виждате. Пуска двата балона и приключва. В момента виждате, апгрейдвам гоблините на 3 левел. И ще пускам тази кола. Тази мина не пускам. Но не стана. Не знам. Може да чакат преди една. Може да губим някой гочен. Тук направи Валерия такова скалата. Виждате скалата. Пуска много брейкъри. Чупат стените. Пуска дигати, пуска барберен кейк. И чупат танхала. Много дигати, ренат, всичко по пътя си. Виждате, тази атака свърши. Скоро мисля да спусвам танхала с апгрейдва. Защото е 4 деда. Както знаете, на тази игра няма да мога да стримам всеки ден. Ще стримам на разни игри. Ако някоя игра ви се гледа, напишете долу в коментарите. И за сега може ли да направим една атака? Добре, има малко 4-6 арчера, но ще направя една атака. Да се опитам да обера малко голд. Знам, че по-хубаво е да атакувам с... по-хубаво е да атакувам с гоблини, за ако ще ми трябват парите. Но гоблините умират твърде бързо. Затова... И тук дали ще успеем да грабнем една звезда? Не. За съжаление... Може да пускам малко арчери. Знам, че си хъба армията, ама че е супер ефтина, зато и не ми пука. Мен тай фарма купи. И... край. Всъщност не е край. Те пак ще умрат. Пак умрях. И виждате, това е атаката. Атакувах само за звездите. За купите. Също имаме клан Водохет TV. Знам, че го покажам ще всеки епизод, обаче ето го. Втори левел ни е клана. Виждате, не сме много добри във войните. Имаме 5 победи. Не. Ей, той е стрел половината. Последната беше тази, дето бихме. Също да покажа пак хората от клана да продължават. Бяхме стигнали май до Валери. Сега ще покажем този човек. Виждате, той няма много силна база. Не си апгрейднал стрините, апгрейднал и дефензовете. Апгрейдва още една кола на 5 левел. 2 канона на 6. 2 мортера. И той атакува, гледаме с 10 уизър на 3 левел, 13 гиганта 3 левел, 40 варвари на 3 левел и 5 арчера 3 левел. Това ще е за днес от клипа от мен. Чао!